Трябваше от малките да почне. Нищо, втори опит. Първият път го направи перфектно, бе, човек. Вижте дървета са разместиха. Да. И тук влезе Ти много газ даваш за това. Да бе, разместили са. Той не може да мине, тя са се разместили. Ешко става, бе, такова мощност. Опа! Кръчола! Кръчи ми краката, бе. Обаче почва да ги събира като свитил. Гледай, не се удържа по си мотор. Браво! Мина го! Ама един път го мина, спор няма. Чакай, дръпни се, оттам ще пробвам. Ама... Оттам ще пробваш ли или не? Не, аз ще падна там в той. Чай да я пробваме да ги бутнем.